говорихме за шаржове, карикатури, чувство за хумори, смешния начин да кажеш истината. Тук в студиото е Стойко Сиврилов. Здравей! Здравейте! Ти си автор и художник на Шаржопедия. Да. Какво представлява този проект, Стойко? Шаржопедия, това е реално фен страницата ми във Фейсбук и името идва оттам. Представете си Шаржопедия като една забавна Википедия. Докато в нормалната Википедия може да разберем за човека къде е роден, с какво се занимава, в Шаржопедия всеки герой бива причупен през една забавна светлина. Забавна и смешна, във всички случаи обаче забавното и смешното обикновено ни е по-лесно, не само на нас българите, според мен на човеците на чуж гръб. Ако някой го усмееш, всички и почваме да го сочим с пръст. Обаче, ако някой ни направи такава карикатура, може да не ни е много смешно. Аз, например, изключително много се смях на Веселин Маринов, обтечен, разтечен и мокрещ. Изключително много ми хареса. Той как реагира на тази смешка? Не знам, лично с него не съм. Лично с него не съм се виждал, но реално в карикатурата или в шаржа нещата трябва да се изопачават, както физически, така и емоционално. И мисля, че не показвам неща, които не се знаят. Тоест, те са общо взето видими за абсолютно всички. Никого не изненадваш, да речем, с големите бърни на Петър Стоянов, пернишкия лаброс на Георги Първанов, ще ми извини, но е така. И кривия нос на Тодор Живков, защото всъщност на една от първите страници ти си направил българските вождове, има си един такъв раздел. Точно така, да. Не мисля, че показвам нещо, което да не се знае. Просто се опитвам да ги поизопача по един доста по-забавен начин. Факт е, че смехът започва още с първата страница. В моя случай беше от зълповидните. Да. Но наистина Веселин Маринов е изключително добре изобразен. След това виждаме тримата разтечени, по всеки по своя си начин. Можеш ти да разкажеш всъщност за тази идея? Да, Шаржопедия е смешно огледало на истински герои от реалния свят, което отразява не само тяхната външност, но и техните емоционални състояния. Тити Папазов, общо взето, мокри от към очите. Веско Маринов от всякъде го прави. Професор Вучков, общо взето, плюе. Нали? Това да, е за тях... тримата обаче са заедно. Да, казвам го в кръга на шегата, за това ми е едно от любимото трио. И на мен. Да, и нарекал съм си като повелителите на биологичния материал. Сълзите, пота и лигите. Това, разбира се, в кръга на шегата. Между другото, приличат на онази прословута троица, не знам, не чух, не видях, но по свой начин. Повелителите на какво беше? На биологичния материал. Точно така, да. Сълзите, пота и лигите. Добре, всъщност към всяко едно от тези изображения ти си вкарал и стихотворение. Първо, нали, тъй като тук имаме българските управляващи, започваме с Тодор Живков, тире Тат. През червеното блато водеше ни тато, към светло бъдеще дълбахме, но на дъното се озовахме. Царствената му осанка хвърляше голяма сянка, то лицето на цяла ера, ранната утопия, химера. Така започваме тази серия, която е посветена на управляващите, и ще продължим малко по-нататък с различните раздели, различните смехове и, разбира се, стихотворенията на Стойко Сиврилов. Вие пък публикувате любимите си карикатури, за да видим как се смеете и на какво. С Стойко Сиврилов представяме смешната страна на живота. Неговата страница във Facebook Шаржопедия вече има книжен вариант и, между другото, когато шаржовете са толкова добри и финно изпълнени, то си струва да има и книжно тяло. Това тяло си има и крака, и усмивка, и себеирония. Само да ви кажа сега самия Стойко как се е самоиронизирал. Първо се е нарисувал с една кърпа с черепчета. Достатъчно си увеличил и ушите, и носа. И погледа е доста глуповат. Да. Чакай, че сравнява в момента. Да, оригинала и автора на собствения ти шарж. Ето какво е записал за себе си той. Роден съм отдалеко и говоря си намеко. Зодията ми е рак, типичен съм, това е факт. Аз съм много скромен, но носът ми е огромен. Че красавец съм голям, само аз и знам. Мечтая с векове и рисувам с часове. Рокер, шеф, парашутист и дръчка съм, и дръскач съм, напорист. Да. Да, всичко ти е напористо. Абсолютно. Това е от провинциалните происход. Със сигурност, да. Ама държиш на хумор, бе? Да, разбира се. Винаги трябва да има самоирония в един човек. Да. Да, и ще цитирам Ричард Брансън, който е казал, че живота е достатъчно кратък, за да гледаме на него с кисела физиономия. Вярно да. Е. Всъщност, между другото, най-големите ни проблеми са жестоко смешни ситуации. Стига малко да слезеш в залата и да ги погледнеш отстрани. Да. Нали е така? Как избираш героите си? С
съвсем интуитивно, просто решавам на деня и веднага започвам. Обичам да рисувам и не спирам. Всеки ден рисуваш по един? Ами... Поне? Рисувам, може би рисувам по 4 до 5 дена един герой, тъй като ми трябва достатъчно време, за да мога да го разгледам, да прочита за него, да науча навиците му и тогава започвам да... Аз толкова червен нос и развалени зъби, като на Жерар Депардьо, отдавна не съм виждала. Имаш ли наистина реакции от хора, които са известни, които те познават и се познават в тези шаржове? Да, срещал съм се с няколко и мисля, че се приемат доста положително, тъй като идеята ми е, аз не искам да усмивам, знам, че границата е много тънка между усмиване и един добросърдечен смях, но се опитвам и да не я прекрачвам. Точно, да. Опитвам се да не я прекрачвам. Искаш ли да ме скицираш, ама без всичките ти светлосенки, само така набързичко? В момента ли? Да. В момента нямам муза. Не можах да ти стана муза днеска. Много съжалявам. Знам, че не рисуваш по поръчка, макар че общо взето на хората ми е много приятно да виждат себе си през чужди очи, дори и шаржирани. Имаш ли си любим от тези карикатури? Някой, към която имаш малко повече слабост? Я Тодор Славков Кваслав си го нарисувал. Той обид мен е по-дебеличък. Нищо, да? Да, всички... Мога да кажа, че абсолютно във всеки си имам някаква сантиментална стойност, тъй като... Реално всички шаржове ми харесват. Във всеки съм вложил енергия и желание за рисуване. Обичам да рисувам хора, които са ми интересни и разбира се, хора, които, колкото и странно да звучи, заслужават уважение за творчеството ми и за тяхното. Той самия избор, това, че е паднал върху тях, е въпрос на уважение. Да, не обичам да рисувам хора, които реално не са ми приятни, тъй като наистина нямам желание за рисуване. Просто искам да са интересни и забавни. Тоест, да ги укарикатуриш за тях, това трябва да е чест. Хитро си го измислил. Да го приема, да, както желая, да. Добре. Но мисля, че им го дължа все пак. Дължиш го, да. Стойко Севрилов в студиото на Радио FM Plus. Продължаваме да си говорим за смешната страна на живота. В студиото е Стойко Севрилов, който се забавлява на живота, избира си своите герои, шаржира ги, след това им пише по едно стихотворение той или твой приятел, не си само ти. Да, голяма част от стиховете са на Стефан Колев. Стефо, благодаря ти, ако ме слушаш. Оценявам, между другото, чувството за хумор и в текстовете. Сега ще познаете кой е главният герой на това стихотворение. Професор учен полубог. Не, това е малко. Чист кивот. Неговите размишления в философията са течения. Всеки критикува и попарва, на ушите си дори не вярва. Развихра се в апломби и тиради и рукват струйни водопади. Сломастери рисува в дневник, на Пикасо е наследник. Физика скрита, сексуална мощ. Пазете се от него посред нощ. Да не ви налети. Този извор на чиста гениалност. На извор се спирам. На извор беше ударението. Кажи ми, има ли си от героите, които ти правиш в своята шаржопедия, всеки може да я види във Фейсбук, в случай обаче тя вече е на книга, част едно. Има ли си по-големи затруднения с някой? Един от най-трудните ми, си спомням дори... Доста време се опитвах да хвана характерните му черти на Димитър Рачков. За мен той е постоянно в роли и не можах да усетя неговата същинска същност, но мисля, че в последния си опит успях да го уловя. Добре е станал. Да, добре е станал според мен. А за такива хармонични лица като Гала също предполагам, че е трудно да се направи. Тя няма някаква характерна особеност, която да удебелиш, повишиш. Да, разбира се, Гала има така доста красиви черти. Наистина е доста трудно за да се улови в шарж, но мисля, постарал съм се и максимално съм успял да увелича нейните физически характерни черти. Смея да кажа, че Маги Халваджан даже е по-красив, отколкото в действително, ще ми извини, но някак си пичовизирал си го, станал е почти като герой на уестърн. Ами да, Маги много ми харесва, мисля, че е голям пич. Видя ли? И за това си получават чаржовете, мисля, че е доста добре. Както Евгений Минчев, да. Така да се каже, много приятно си му пипнал малкото пръстче, което така палаво е штръкнало, а надписа ни карикатурата е The Lord of the Lords. Точно така. Той наистина е лорд, така знам, и мисля, че му приляга и самия шарж, в който, ако го погледнете.
Интелигентната ирония, мисля, че това е твоята стихия. Какво предстои от тук нататък? Така ли е, че ти си направил няколко цикли, нали, освен нашите вождове, популярни личности. В момента виждаме Ники Кънчев, как сладко се пули, само че не от тази книга, от твоята фейсбук страница. Какво следва от тук нататък? Щом пише том едно, предполагам, че ще има и още. Да, със сигурност няма да спра да рисувам, тъй като това е една голяма страст за мен. Ще има втора част, в която вече ще добавя и световно известни личности. Нека да го наречем така. Първа част е като една загрявка за мен. Очаквайте втора, надявам се, доста по-интересна и забавна. Стойко Севрилово, стоите на Радио FM Плюс. Продължавай да ни разсмиваш и да ни правиш по-леки. Както беше написал един мой колега, смеха е какво беше забавление за ума, а усмивката е радостта на сърцето. Много така... Много бегло го цитирах, но се надявам да сте ме разбрали. Точно 9:30 е добро утро. Това е Ива от сутрин до обед по Радио FM Плюс.